Добро утро! Часът е 8:19 и е време мама да се погрижи за себе си. Днес съм си отделила време за разкрасителни процедури. Дани ще пази малкия. Аз смятам да се пострижа, защото 9 месеца не съм го правила. Тъй като ми казаха, че не било хубаво да се постригва майката, докато е бременна, защото по този начин реже от късмета на бебето. Та, затова най-дългия период от живота ми, в който не съм се постригвала, е този. 9 месеца не съм пипала косата си. Време е за преобразяване. Останете до края, за да видите Алекс Петкамова с зелена коса. Стискайте ми палци да изпусна сутрешното задръсване и да стигна на време. Закъснявам. Добре, не ми се получи номер, закъснях. Нося кутия бомбони все пак за извинение. Отивам при Мърфи, така се казва и салона, салони Мърфи. Аз ходя там от близо 4-5 години и съм наистина много доволна. И бих казала, че те са не само професионалисти, на които се доверявам, и мои истински приятели. Не знам дали се чува нещо от тия строй. Сега представям ви господин Мърфи. Здравейте! Какво е сега състоянието на моята коса? Ами след толкова време има нужда първо лейкото да я вземем. Колко? Може... Ще ме заболи ли сърцето сега? Предвид на това, че няколко месеца не си идвала и ще трябва да вземем поне тази част. Виждаш ли? Тук... Добре, мисля, че ще го понеса. Да. И най-после ще... Зелена! Ще прави зелена! Да, останете до края, за да видите Алекс Петкамова с зелена коса. Ако знаете от кога го навивам да направим руса и той се съгласява, кажи защо на хората, защо не си съгласен да направиш руса? Ами трябваше да запазим здравината на косата, дължината, а тези процедури крайна сметка са и малко така... Не, то бърща вяжда, да. Добре, сега 9 месеца не съм се грижила за косата си, трябва сериозно да се погрижим. Знам, че винаги Керастаз помага, сега в кой точно продукт ще изберем. Още едно наше решение. Това е озаряваща тавана за новия цвят. Добре. Както и маската, която ще поддържа здравината, както и цвета на цвята. Значи този път лилавата серия? Да. Окей. Okay. Имаме вече промяна. Изявайте. Ще използваме точно тези продукти. Дай ги видим. Много харесвам новия си цвят, не мога да спра да се гледам. Сега ще изненадам Дани, като се прибира, защото той не знаеше за намеренията ми да сменя цвета на косата си. А между другото, нали знаете какво казват? Че когато една жена реши да смени цвета на косата си, това означава, че има нов мъж в живота й. И е вярно. Габриел!